Уважаеми господин министър Мирослав Найденов, уважаеми господин заместник министър на Министерството на икономиката и туризма господин Маринов, уважаеми господа народни представители, господин Емил Димитров, господин Светлин Танчев и господин Сечанов, политическа партия ГЕРБ, уважаеми общински съветници, дами и господа, съграждани, приятели. Докато правихме това кръстовище, което го направихме точно за 8 дни, някои от гражданите на общината се шегуваха, че 16 години общината беше на всеки километър, а сега ще бъдем на кръговото кръстовище. Защото в тази криза държавния бюджет трудно може да отдели парите за такива мащабни проекти. И най-големият такъв проект, съм много щастлив, че се случи точно в Костинброд. Беше за 26 милиона, ако не се лъжа първоначално. Вашия кмет и екипа му направиха чудеса от храброст и го преработиха в рамките на 3 месеца. Стана 90 милиона, с които се покрива целият Костинброд, смяна вода и канализация изцяло. Благодаря ти, господин кмете. Благодаря на екипа. Така се усвояват европейски пари. Ние с каквото можем помагаме. Но няма ли инициативност в общината, никой не може да ви помогне. Така че, пожелавам весел празник на всички. Сте живи и здрави вие, децата ви да се учат добре. Бъдете щастливи. Благодаря. И господин Емил Димитров, депутат в Народното събрание. Уважаеми съграждани, заповядайте на площад Иван Вазов, където ще се състои празничния концерт, посветен на празника на град София. Заповядайте да се веселите. Отивай с Менчето. Хайде, Менчето, дайте го. Давайте Менчето там. Ще гърми топчето.
съм сигурен, че вие не съжалявате за този избор, защото още няма една година от управлението на новото общинско ръководство, а то успя да отпуши проекта за водния цикъл на града и да извоюва повече от 95 милиона евро за неговото реализиране, което ще стартира до година. Знаете, че имам много близки приятели в Костинброд и честно казано съм безкрайно щастлив, горд и развълнуван да видя града ви толкова чист, колкото никога не е бил. Да видя страхотните асфалтирани улици в Маслово, които не помняха асфалт от 20 години. Да видя новото ви кръгово движение. Аплодисменти за всичко това! Завиждам ви страхотно и за невероятната културна програма на вашите празници. Само за седмица вие може да се насладите на великолепни концерти, като снощният Beatles Project, на невероятни спектакли, като утрешния на актьорите от сатиричния театър, мега звезди на шоу-бизнеса в България. Затова днес трябва да празнувате с гордост и да почетете с много бурни аплодисменти тези, на които дължим празникът и празничното самочувствие на всички в Костинброд. С огромно удоволствие и вълнение давам думата на човекът, който има със сигурност да ви каже нещо хубаво в празничния ден. Господин Милен Димитров! Уважаеми гости, уважаеми съграждани, вяра, надежда, любов, празника на Костинброд, първият учебен ден, вървеше ни по вода, направихме всичко това за вас, за да стане Костинброд едно предпочитано място за живеене и, както ви казах по време на изборите, по-предпочитано дори от Банкя. Ще продължаваме в същия дух, няма да спрем до тук. Ще го направим всичко това за вас. Благодаря ви, честит празник на всички и всички именици. И една поправка. Водният цикъл не е за 95 милиона евро, а за почти 98 милиона лева. Наполовина, нали? Но цифрата е вярна, да. И така, Иво Маринов! Депутатът от политическа партия ГЕРБ, Цветан Симеонов! Съответно за учител в училище и учител и възпитател в предучилищната възраст. Очаквам да чуя шумните ви аплодисменти за госпожа Даниела Станиславова Колева! Учител на 2012 година! Честито, госпожа Колева! Аплодисменти и за госпожа Естима Владимирова Нестерова! Честито! Втората категория е много специална. Ученик на 2012 година. Наградата и почетен пакет от общината печели Снежина Филипова Филипова! Много шум! Искам да кажа, че много се вълнувам за тази награда и да благодаря на моето семейство, на учителите ми, които са ме учили и са ми давали подкрепа, на госпожа Борисова, моята директорка, и на господин кмета. Честито! Следващата награда е за особени изяви в театралното изкуство. И тя се присъжда на Радка Витанова Додева! Очакваме Радка на сцената! Чакаме за слънце!
дойде слънцето и ГЕРБ е тук, дай Боже, трите заедно да поведат България към най-добро. На хубав празник! Честито! В раздел белетристика наградата е за Иван Русланов